миналата година, когато Панайот Панайотов малко преди концерта ви в Бургас написа, че към него има мижав интерес. Тогава не ви ли заболя? Не. И каквото и да ми кажеш, и както искаш да ми изкараш нещо такова, искам да ти кажа едно. За мен Панайот е винаги бил и е прекрасен певец, направил е грешка, обиди ме, но аз не се обидих, защото концертът ми беше продаден. Аз не съм направила скандал. Аз единственото, което направих, му казах, че няма да участва в моя концерт, защото имаше малко така претенции как да пътува, кога да пътува. Къде... Това е някакво недоразумение, което... Не беше недоразумение. Той, всички наши колеги го знаят, че той малко е така малко от голямото добро от Рогодава. А аз ненавиждам звездомания. И какво да направя? И като ми каза няколко думи, и мене като ми, главата ми като такова, като почна да бушува,